Магията на Лас Вегас се пренесе на родното ни Черноморие. Засякохме истинско стълпотворение от звезди, които се забавляват на морския бряг, без ни най-малко притеснение от камерите, вперени в тях. Ники Кънчев откри най-голямото казино у нас в компанията на законодателите на музикалната сцена Мария Илиева и Любо. Поп-кралицата бе подбрала свежа лятна рокля в синята гама. Към хитовите изпълнители се присъедини и Калин Вельов. Латиноповелителят наскоро издаде самостоятелен албум, но този път се изяви само зад перкусиите. Водещият на събитието Ники Кънчев не се поколеба да сравни Слънчевия бряг с града на греха Лас Вегас. Двете места си приличат не само по светлините, но и по усещането, че в тях реалният свят се слива с фантазията. Шоу-програмата бе обогатена с ефектен танцов спектакъл. Господин Стани Богат не можа да издържи на изкушението и спретна на присъстващите бърз коис от интересни въпроси. Любопитен факт е, че първото казино в света е построено в Венеция, а най-голямото се намира в Макао, Китай. През 1995 година великият Скорсезе се вдъхновява от същата тема и създава лентата шедьовър «Казино» с Робърт Де Ниро и Шарън Стоун. Съвсем по-холивудски и у нас имаше червен килим. Преди Мария и Калин да вдигнат публиката на крака, на сцената излязоха протежетата на Илиева, Боян и Криста. Досущ като строга учителка, тя зорко наблюдаваше изпълненията на младите дарования, които продуцира. Шоу-програмата бе допълнена от оперните импровизации на тримата тенори, по-известни като уникалните гласове, които внесоха премерена доза класически стил. За гастрономите, майсторът Борис Петров спретна истинско гурме шоу, демонстрирайки тайнствата на японското суши. По традиция, звездното откриване не се размина и с величествени фойерверки, които осветиха нощния бряг. През лятото не ни остава нищо друго, освен да посветим свободното си време на удоволствие, любовни емоции, плаж и море.